Здравейте, приятели! Аз съм Ивайло Петров от ivopetrofphoto.com и с това видео поставям началото на видеоуроците, които ще помествам на моя сайт за постобработка на нашите снимки. Като искам да направя едно уточнение преди да започнем с всичко, че тези видеоуроци няма да целят да ви покажат постобработката от край до край, а по-скоро ще целят да ви дадат насоки за постобработка на вашите изображения и инструментите, които да използвате за постобработката на изображенията ви, защото целият процес може да продължи с часове, понякога и с дни, защото ми се е случвало на мене да започна да обработвам една снимка, да стигна до един момент, в който да блокирам, да трябва да стана, да си изчистя идеите в главата и да се върна към нейната обработка отново след някой друг ден и да реализирам това, което съм бил намислил първоначално. Затова тези уроци ще са с продължителност 10-15 минути, за да не са и прекалено отекчителни, но да могат да ви покажат максимално много неща. Ще говоря бързо, ще работя с размах, като, пак казвам, не ме съдете строго. Не винаги нещата ще изглеждат перфектно, но ще показват направлението, в което трябва да вървите и какво трябва да използвате, за да постигнете по-добър резултат. Първият видеоурок ще е за Adobe Camera Raw, тъй като това е програмка за първично обработване на снимки, преди те да бъдат същински обработени в Photoshop. Това първично обработване може да се извърши и в Adobe Lightroom, като двете програми не се различават с нищо от гледна точка на функционалност. Всичките инструменти ги има и в едната и в другата програма. Различават се естествено по някои неща двете програми, но те не са свързани с първата фаза на постобработване на нашите снимки. Затова, ако вие предпочитате Lightroom, може да проследите целият урок, използвайки Lightroom и да постигнете абсолютно същите резултати, които ще постигна аз в Adobe Camera Raw. Да се насочим към изображението, което съм избрал за този видеоурок. Това е един хубав залез, който е сниман, за съжаление, на отвратителен преден план, защото беше сниман на Prima Vista от балкона на моя апартамент, но беше просто прекалено хубав залез, за да го изтърва. Беше предвидено да остане в личния ми архив и да не стига, да не бъде показан за пред хора, но просто самата снимка е с голяма динамика, предизвикателна е за постобработка и ще покаже различните инструменти и как влияят те на нашата снимка при тяхното използване. И затова ще я използваме ние в този урок. Това, което искам да обърна специално внимание е, че отново това е първична обработка. Не се стремете да получите завършено изображение тук в Adobe Camera Raw или в Lightroom, защото Photoshop има по-добри филтри, по-добри инструменти, които да пренесат снимката ни на ново ниво. Тук само задаваме основните насоки, по които трябва да върви то. Слайдерите, инструментите, с които разполага Camera Raw, обикновено са с стойности от минус 100 до плюс 100, като аз лично си слагам бариера да ги използвам между минус 70 и плюс 70, защото съм на мнение, че не трябва да прекаляваме, да отиваме в крайностите, тъй като в крайностите всеки един филтър, всеки един инструмент внася повече дефекти, отколкото да подобрява реално нашето изображение. Затова и си поставям такива ограничения. Естествено, понякога и аз не се съобразявам с тях, но това са толкова редки случаи, че може да ги впишем в графата изключения, които доказват правилото. Първото нещо, на което обръщам внимание винаги, когато започвам да обработвам, това е хистограмата. Набързо просто изхвърлям един поглед, колкото да видя, че средната част, която трябва да ни е наситена, изобщо не е наситена с информация, докато имаме големи пикове на пиксели, които са съсредоточени в тъмните части на нашето изображение, което ще се опитаме да преборим в тази постобработка. Това, което се сещам да ви напомня, е, че в сайта имам много добра статия за хистограмата, А хистограмата е инструмент, който е изключително силен и много подценяван от хората. Той може да свърши много добра работа както в постобработката, така и при снимането на терен. И възможността да разчитате хистограма и да знаете какво означава тя, може да е
разликата между успешната и неуспешната снимка. Първото нещо, което искам да направя по тази снимка е да коригирам експозицията и да изравня малко експозицията, тъй като тук имаме относително добре експониран залез, тук имаме силно преосветен, тук имаме крайно недоекспонирани елементи. Искам да предам един по-завършен вид, като върна малко детайл тук, изведа малко повече цветове в облаците. И това ще го направим посредством инструментите Exposure, Highlights, Shadows, Whites и Blacks. Това, което прави Exposure инструмента е да внесе допълнителна светлина или да отнеме такава по ширината на цялото изображение, което е неприложимо, което го прави неприложим за нашия пример, защото ако искаме чрез Exposure да увеличиме, да изсветлиме предния план, ще получим нещо такова. Както виждате, залеза изчезва, имаме зоната с изгорели пиксели се увеличила значително и за такова динамично изображение Exposure инструмента е абсолютно неприложим. Затова се насочваме към малко по-финната настройка Highlights, Shadows, Whites и Blacks. Като те могат да се комбинират в две групи, по двойки, Whites и Highlights, които отговарят за светлите части на нашето изображение, и Blacks и Shadows, които отговарят за тъмните пиксели. Това, което правя във всяка снимка в началото, е да задам тъмната и светлата точка на изображението. Това става чрез натискане на Alt бутона и започваме да местим слайдера за Lights до момента, в който ни остане чист черен екран. Както виждаме, това се случва при стойност от минус 100, което в случая не е нещо, което искаме да постигнем, затова бидейки крайност, аз ще го сваля до към 50-55, мисля, че така е добре. Допълнително ще намаля Highlights, за да върна малко цветове в тези облаци. Може би така, може би ще върна още малко светлина в изображението, малко Highlights да намалим още и така ми изглежда по-добре. Преди, след. Добре, продължаваме нататък. Същото упражнение го прилагаме за тъмните участъци, Alt бутона и започваме да местим, докато не остане бял екран на нашето изображение. Изключваме го, като си дигаме пръста от Alt бутона и започваме да внасяме светлина посредством слайдера за сенките, Shadows. Добре, стигаме до към 50, още мъничко може би още малко ще дам за Blacks, стига толкова. И тъй като не съм доволен доволен съм, че върнах част от информацията в предния план, но не съм доволен доколко я върнах, ще използвам един от любимите ми филтри, градиентния филтър, като той има собствен наръч от инструменти, с които борави, които са същите, които са за общото изображение, само че се прилагат таргетирано за конкретна зона на нашата снимка. В момента съм задал само изсветляване с 1,25 със стойност 1,25 и тази стойност се прилага за всички пиксели, които се намират над зелената точка на филтъра ни. Под червената са всички частта от снимката ни остава непроменена, а между зелена и червена се осъществява така наречения преход на градиентния филтър от зоната с приложени промени към зоната без никакви промени. Като този преход, в зависимост от това колко ясно е изразен нашия хоризонт, може да е много рязък, ето така, за да видите набързо. Може и да го направим да бъде много плавен, почти недоловим за окото. Като увеличим просто тази граница и в момента
така сме изсветлили, че почти не се вижда границата, къде става на преливане. Затова ми е изключително любим този филтър. И тъй като искам да го приложа върху долната част на нашето изображение, хващам зеленото кръгче и завъртам надолу. И прилагам върху долната част на изображението. Виждам, че тук в горната част на този блок остана една част, която не е засегната в голяма степен от филтъра и изглежда неестествено, затова ще вдигна границата на преливане още малко нагоре, може би ето така. Даже ще изместя целият филтър леко нагоре. Така. Преди, след, преди, след, преди, след. Виждаме, че тук малко изгубихме детайл в този облак, загубихме малко цветове, така че ще намаля Highlights. Ето така. И сега преди, след. Много по-добре. Харесваме как изглежда сега. Оставяме го по този начин и се връщаме на изображението. И след като сме коригирали експозицията, е време да коригираме цветовете. Това става чрез слайдерите за температура, за оттенъци, за контраст, Vibrance и сатурация. Температурата в общи линии затопля или изстудява, ако може така да се каже, нашето изображение, като го прави по-синкаво. Това, което можем да направим наистина мега нереално, но аз това, което правя, когато снимам залези и изгреви, аз обичам много цветовете и му задавам стойност за Shade, която е 7500 в температура и плюс 10 за оттенъци. Предефинирана стойност, като в случая може би е малко повече и ще го намаля до към 6500, така е по-добре. Малко ще увелича оттенъците към лилаво, за да наситя цветовете на оранжевото, да го направя малко по... Не стана червеникъл, но една идея в тази насока. И така ми изглежда много по-добре залеза. Много по-добре и както си го спомням от когато го снимах. Контраст няма да го пипам, тъй като с привнасянето на контраста намаляваме експозицията в тъмните части, което не е нещо, което искам да постигна. За мен контраста е филтър, към който трябва да се прибягва в крайни случаи. Другите филтри, които могат да ни помогнат, са Vibrance и сатурация. Разликата между двата филтъра е, те насищат цветовете, но Vibrance го прави малко по-умно, като насища цветовете, които е преценило, че са потиснати, които не са наситени достатъчно, докато сатурацията увеличава стойностите на всички цветове с една и съща стойност. И за да демонстрирам само набързо разликата, ще задам фрапантни стойности за сатурация. Погледнете само оранжевото на какво прилича тук. И при 100 за Vibrance погледнете как изглежда. Много по-умерено използвано, тъй като оранжевото Vibrance преценява, че оранжевото е достатъчно добре наситено и че няма нужда да се прекалява с неговото пренасищане, докато сатурацията не се съобразява с подобни неща и насища всичко наведнъж. Vibrance го използвам в диапазон до между 30-40 максимум, като в общия случай стигам до към 30 и го оставям. Ако не ми стигат цветовете, ще добавя малко сатурация естествено, но сатурация като добавям не повече от 10 и така изображението ми харесва много повече. Това, което задължително правя, е да добавя корекция на обектива, тъй като всеки обектив има
някакъв фабричен. Те не са фабрични дефекти, ами са дефекти в начина на заснемане на снимки. Дали ще добавя винетиране, дали ще добавя изкривяване на снимката, дали ще внася изкривяване на цветовете, всеки има някакъв дефект. Затова прилагам автоматичното калибриране, слагам отметката за премахване на хроматични аберации и продължавам нататък. Друго нещо, което използвам умерено за момента и то в не всички снимки, това е слайдера за Dehaze. Той има за цел отново да насити цветовете, но подобно на контраста внася малко тъмнина, не доекспонира леко снимката ни, затова го използвам с голяма доза предпазливост, с много малки стойности, като преди, след. Има разлика, лека е, без да прекаляваме. Това, което може да направим още тук е да изострим нашето изображение или да редуцираме шума, като Sharpening опцията аз не я използвам тук, тъй като вярвам, че Photoshop има много по-добър инструмент за това и по принцип тази стъпка я изпълнявам непосредствено преди запаметяване на файла, след като съм приключил с всичките си обработки, тъй като Sharpening неминуемо внася шум в нашата снимка, шум, който след това по време на обработката може да изглежда много по-зле, може да направи обработката ни много по-трудна. Затова не променям никакви стойности тук за изострянето. Може да премахна малко част от шума, който се е получил при снимането. Задавам стойности, използвам само Luminance слайдера, като му задавам стойности за между 20, 30, максимум до 40, тъй като от един момент нататък почва да изглежда снимката много нереално, губи се детайл и естествено може да се коригира чрез този слайдер, но не е целта първо да губим детайл и след това да го коригираме. Затова умерено използване според ситуацията. След като направихме тези промени, можем да се върнем и да добавим една идея малко острота в снимката чрез слайдера за Clarity. Отново, много внимателно с този инструмент, защото при по-големи стойности се внася много ситен шум, който е изключително труден за контролиране после в Photoshop. Затова стойности от 15-20, не повече, до 30 максимум са предостатъчни. За тази снимка не мисля да прекалявам, нещо средно, колкото да го има, колкото малко да засили цялостната острота на снимката и мисля, че имаме прилично изглеждащо изображение като за първична обработка. Това, което може да направим естествено е да кропнем малко цялостното изображение, да премахнем този блок, който отстрани. Натискаме Enter и сме готови. И мисля, че с това се изчерпва първичната обработка. Набързо само да сравним преди и след. Преди, след. Преди, след. Много по-добре изглеждаща предна част, много по-добре изглеждащи цветове в облаците, поне на мен така ми харесват. За вас може да е прекалено. Естествено всеки има право в своята обработка да засилва, да намалява цветовете така както го усеща той, както на него му харесва и е прав сам за себе си. Това
аз бих спрял до тук с обработката и бих продължил в Photoshop, но тъй като видеоурока ни е само за Adobe Camera Raw, той приключва тук. Благодаря на всички, които са останали с мен до края. Ще се радвам да чуя вашите коментари под това видео, за това какво ви е харесало, какво мога да подобря. Всякаква градивна критика, дори похвали. Да, благодаря. За добре дошли. И това е, приятели. До скоро и до следващите ни уроци.